5 храни, които водят до подуване и газове и причиняват страхотен дискомфорт на всички. Първо, газирани напитки. Въглеродният диоксид в газираните напитки, както знаете, води неминуемо до подуване на корема. Второ, дъвките. В тях има сорбитол. Това е подсладител, който при прекомерна консумация също води до подуване на коремчето. Както и при самото дъвчене влиза допълнително въздух в корема и наистина гледката става доста неприятна. Трето, така обичаните от всички зеленчуци, а пък ние жените определено прекаляваме с тях с идеята да бъдем слаби и да не качваме килограми. Да, но уви, зеленчуците в прекомерни количества има много фибри в тях, раздуват червата и пак се води до подуване. Четвърто, постоянния стрес, бързане, хранене на крак. Това не е добре за вашето храносмилане. Когато не дъвчите добре, влиза много въздух през устата и пак стигаме до момента с подуването. И пето, комбинацията от храните. Това може би е най-важното нещо. Много храни са несъвместими, така че не ги комбинирайте, ако не искате да имате подуване в корема. Ако искате да ви помогна с този проблем, да ви науча как да се храните здравословно или просто да ви изготвя хранителен режим, или пък да ви консултирам и да ви изготвя цялостен протокол за това какви добавки трябва да пиете, как да се снабдите с тях, какви количества според нуждите, които има вашето тяло, пишете ми на лични съобщения.